Когато започнем да обясняваме идея или продукт, често хората преминават на автопилот, слушат, но не са ангажирани. Един лесен начин да ги върнете в разговора е така нареченото счупване на шаблона. Малка изненада, която прекъсва автоматичното слушане и връща фокуса. Ето три практични начина. Първо, неочакван въпрос. Какво би променило това за вас още тази седмица? Такъв въпрос активира мисленето веднага. Второ, различно начало. Нека започнем от това, което най-често се обърква. Хората не очакват такъв старт и вниманието веднага се връща. Трето, може да цитирате безспорен факт. Например, екипите губят поне 20% продуктивност заради лоша комуникация. Факт, който спира възраженията и дърпа фокуса обратно. Ефектът е прост. Автопилотът спира, а разговорът става жив и ангажиращ.